Здравейте хора, ние сме HP Production. Така, и днес ще играем в Ironcraft BG сервер. Той ще се върне след малко. Аз съм Марки и той е Момчил. Аз имам регистрация в YouTube. Канала ми е Марк Стефанов. Така че, ако искате, отидете, вижте. Аз и там ще го кача този клип. Ама все пак. Хора, да знаете, много ще ни лагва. О, what the fuck? О, shit, бе! Нищо. И тук честам. Чакай, идвам в спаунъра. О, има ли ендърмен? Стига, бе, престани, Бобър ми е приятел. Да, бе. О, ето те хитмен. Газар, аз съм с така напълно изчаната броня. Да, ама кой намери повече емералди, като ходихме да копаме? Да, бе. Ти. Не. Аз казах на хората в предишните епизоди, че имаме 56 емералда. О, супер, постигнахме целта. Ама ако искаш... Ама не, то вярно, че от хак. Чакай, че на мен много ми лагва. Абе, на мен много ми лагва, аз дори не те виждам къде си. О, да. Ами чакай се F5. Знам, ама първо да ми се... Аз вече снимах. Да. И да дадете положителен вод за този клип. Да, лайка, така ни помагате и така ще снимаме всеки ден по 2 епизода поне. Да, бе, ти лут ли си? Скоро ще снимаме и с Хако Суеде. Той е същия този, с който снимам сега, обаче е от друга регистрация. Тук е ли, ако гледаш този клип, мама ти? Абе, заби го, е. Кой ще пусне оттам? Да. Да. Бобър, ако искаш, с тебе може да снимаме някой път. Да. Ние ще се обадим, може да те пуснем в къщата, въпреки че сме 12 човека, не се знае.
Да, 13. Ей, не може да ме отваряш честовете. What the fuck? А, да, ето отворил го. Да, значи и Токели, ако пак гледаш, ти си пълен идиот. Да знаеш. Това ти е от мен. Да, ама аз ще си снимам и на моя канал. Защото и аз ще си снимам. Да. Ама аз понякога като съм сам и ти като не ще да снимаш или като няма и аз ще снимам. Да. Ама аз ще качвам всичко и на моя и на нашия. Добре. И хора, какво да ви кажа, мислям това да е за епизода. Ела му... Какво? Да. Добре, ела да го свършим тука. На къщата. Така. Не бе, аз няма го държа, аз само с F5. И това беше от нас HP Production.